След абдикацията царят никога не се среща с личния си секретар, но подновява връзката с семейството. Тъжното беше тази част на характера, който е негатив, че трябваше да се наложи. И по няколко пъти доста странни методи. Но дядо и баба винаги са говорили с уважение, но бяха много засегнати от това, което стана. Преди всичко беше един много силен човек, който държеше семейството си много строго. Защото, нали, стана вдовец много млад, с 4 деца. И аз знам от Леля ми Евдокия, че тя беше над 40 години, когато се върна в Германия и трябваше да стои на крак, докато дядо ми каже да седне. Тъй, че всичко това беше много, много строго. То пък и отношенията тогава са били други. Нали, поколенията, взаимоотношенията. Но е човек с авторитет, без съмнение. До Кобург пътува и Димитър Йоцов. Негов препис със съвети до цар Борис III с години се изучава като важен исторически документ. До сега оригинал или чернова на подобно писмо на цар Фердинанд до сина му не са открити нито в личния архив, нито в монархическите анали. Аз не бях напълно убеден в автентичността на това, което излезе и мисля, че има много силни съмнения. Вярно е, че има нещо в стила на цар Фердинанд, но не може станата историка да бъде сигурен, че те са автентични. И това трябва да се ползва поне с 2-3 на ум. Самият стил е толкова, ама абсолютно и категорично не негов, защото е изкуствено префанцунен, пък от друга страна определено просташки. Така че е просто пасквилче, което е послужило в даден момент. И то пак е интересно като част от нашата история. Нали, връщам се към митове, легенди, фалшификации и така нататък. През септември 1939 година Европа отново става бойно поле. България е поставена пред избор. Само няколко месеца след началото на Втората световна война, сред българите тръгва слух, че цар Фердинанд лобира пред Германия за връщане на отнетите български територии от Ньойския мирен договор. Професор Георги Марков казва, че германските архиви пазят писмо на монарха до Хитлер от юли 1940 година. Цар Фердинанд продължава да се интересува съдбата на България. Той более за България. При него няма покаяние, но той има чувство за вина. И поради това, през 1940 година, когато се развива Добруджанския въпрос, той пише писмо лично до Хитлер, тъй като той го е познавал и Хитлер го е ценял. Старата лисица го е наричал. И където се застъпва да се окаже натиск върху Румъния, да върне изконната българска Южна Добруджа. И това става. Два тайни доклада на немски език от края на октомври 1940 година разкриват конфликт между цар Борис III и Хитлер. Спомената е и размяна на писма между фюрера и царя отец. Докладите са до хофмаршала на царя генерал Петър Ганчев. Царят настоя на своята позиция и заплаши с абдикация в случай, че Германия упражни натиск. Подчертах, че едно сътрудничество с Германия би помогнало на България да осъществи неговите национални цели, посочвайки писмото на фюрера от 2 август, в което фюрерът се изказва, че се отнася с симпатия към българските претенции за ревизия на договора. Тук царят намери основание за остра забележка на отказ, който стои в писмото на цар Фердинанд до фюрера от 7 юли 1940 година. Година по-късно в едно писмо цар Фердинанд пише: Щастлив съм, че доживях изпълнението на моята мечта – обединението на българското племе. Едно велико дело, за което цели 53 години неуморно работих. След малко ще видите какво разказват внуците на цар Фердинанд за дядо си.
Къде се пази личният архив на монарха след смъртта му? Къде цар Фердинанд е искал да бъде погребан? Едни от най-трогателните писма в личния архив на цар Фердинанд са от внуците Мария Луиза и Симеон. Симеончо, я желаем на дядо Фердинанд всичко най-добро за много години. Мария Луиза. Тези писма са под голям натиск и зор ги пишехме, защото не можеше да правим ни грешки, ни да ги преписваме няколко пъти. Беше доста мъчително, защото децата нямат търпение да пишат такива писма. Но винаги с наистина страхопочитание си мислихме за дядото, което за жалост никога не видяхме. Да, колкото и да са били писанца, за възрастта ми и всичко, но трябваше много внимателно, защото той бил много взискателен и държал много на коректния начин и въобще пък и като внуче, разбира се, трябваше да се старая. На милия ни дядо Симеончо и аз честитяваме от все сърце 80-тия рожден ден и му целуваме горещо ръката. Мария Луиза. Факта, че тази къща тук се наричаше Стария дворец и беше останала до най-малката подробност, тъй както той я остави, напускайки октомври 18-та година. И много редко ни допускаха да влезем, защото беше като музей буквално. И всичко беше оставено, както ви казвам, в един много, бих казал, грижовен, но също времено прецизен начин спомен на неговото присъствие и пребиваване тук. Във Врана за стария цар напомни и парка към двореца. И до ден днешен перспективите на парка, всеки, който е така ценител на парко или пък дори експерти, които са идвали тук, специалисти, са впечатлени от перспективата и въобще как са се развили дърветата, точно както той ги е посадил като малки фиданки. Между цар Фердинанд, цар Борис и царица Йоана са разменени много телеграми. По повод 80-тия рожден ден, цар Борис изпраща поздравително писмо до баща си. Скъпи татко, изпращам ви в навечерието на вашата 80-та годишнина моите сърдечни горещи пожелания. Международната обстановка в условията на балкански хаос е такава, че в този момент не мога да изляза от страната. Съдбата, за съжаление, е безпощадна и четвърт век по-късно ние се намираме в навечерието на събития, чиято изключителна сериозност този път надминава и най-мрачните предсказания.